И здравейте хора, аз съм Додо, преди с нощи играем Call of Duty Modern Warfare 2. Продължаваме същата мисия Just Like Old Times. Аз преди да почнем тук видях какво трябва да се прави. Колко бързо зареди... Айде аз смуквам. Ще си видим като свърши катсцената. The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Good time to take inventory. Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission. But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare, they will remember us for this. Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight. We will kill him. Окей. Бахтика сме... Бахти маскировката, човек. Имам очила за нощно виждане, с които не виждам нищо. Окей. Капитан Прайс. Значи останахме аз, Мактавиш и Прайс. Окей. Добре, давай. Добре. Аз ви казвам какво трябва да правим, бе. Давай. А кучето? Така. Добре. Това е една хубава мисия. Пак с Прайс. Който... Явно е много добър стелтаджия. Take the shots. Окей. Кой да убия? Окей, давай. Хук? Оха. Това ще бъде яко. Отсилих бутона. О, да. Ето скок с бънджи. Колко яко. Готов ли си? Давай! Окей. Оха. Колко яко. Моето момче какво стана, бе? Ей, тук сега ще търсим за Шепард. Тази пещера. Окей. Окей, давай. Няма да трепим никой. Сега. Къде отиде? Увай, те излизат. Окей. Къде му взете оръжието? Окей, тръгваме, а там.
Идвай. Как не ме видяха? Идиоти. А така. Тръгваме. Днес няма да ни видят. Твой си е бил биго, бе. Давай. Тос пък, виж го. Браво, е. Някакъв асасин си. О, да. Фак, го направя. О, фак. И ще виждам. Когато се ориентира по този тъпо червен лазер. И се ще ме убият. Не ми видях сметката. Да, умрях. Фак. Джорджи Нейтън. Окей. Може би това не трябваше да стане. Кой трябва да правя? Спорт капитан прави смайт. И трябваше. В всички случаи умрях. Да, това не трябваше да стане. Тос пък. Значи е трябвало да стане. Окей. Ще ги отрепим. Тос сякаш ще уби някой. Но не е сигурно, не един път съм убил така. Така. Как няма да убиете с... Не мога да кажа аз колко пъти повече от нас. Окей. Добре. А сега спеме изключително зле. Така. Точно един патрон тя ще предаде. Фак. Фак. Не така, не така. Не така, молдус. Не така се. Тя искат да ме убият. Не е ли малко нахално? Тук има... Видях някакъв лазер. Да, имало е. Окей. Добре. Продължаваме напред. Това оръжие изглежда хубаво. Аз съм снайпер, бе. Окей. Оф, май тя ще ги убия още там. Къде бях на 50 метра от тях, тя ще ги убия, ма... Взимам го. Няма как да ме убият. Окей. Стиляй, бе, колко ще стиляй. Опа. Какво? Не. Не ми казвай, че съм се оставил оръжието там. О, пистолет. По-добре от... Оха, какъв дезертиго. Май това е дезертиго. Не познавам. Ко каза? Фъй, как ме оттръпаха. Изподираш барел. Добре. Вече ще слушам какво ми каза тоя.
Каквито глупости я говоря, ще го слушам. Добре. Случайно ще ми надеш ли оръжие? Може. Може си. Фланкъм. Какво те правя? Да чакай да ги убиш, окей. Аз съм добър това. Не, виж сега как се прави, виж. Гледай и умирай. Трябва си има... И той е пистолет. Давай, чек, тръгвай. Где стоя на място? Така. Фак. Фланк дем, какво означава това? То спака ще ги убия, бе. Не, те ще му убият. Тъп варел. Просто и така ще ги подмина. Ще ги изнена преди да дойдат. Фак, не умирай. И той няма патрони той. Значи ще използвам само щита си. Ще чакам това да ги убие. Дай, ти си. Ти си, нали знаеш как се прави? Сайз. Какво те правя? Какво? Умре. Умре. Умре ли? Ти. Ой, ти умре, Вече стих да ги убия. Какво стреляш там? Ще да му взема оръжието. Фак. Дай да му взема оръжието. Окей. Ела ми. Направо ги сблъсках. Стана плачинка. Къде е оръжието? Не знам, нямам оръжие. Ето бе. Какви фланкове, бе? Аз мога да го целя в раунд. И да... После да го целя така, просто така, и той умира. Чиста техника. Той така... Само... Да не умра пак за 100 път с тази мисия. Не съм тази. Не съм тази, естествено. Ари бе. Защо не ги отсевам? Опа. Не могат да ме убият. И сега ще ми свършат патроните. Аз трябва да отида там. Ма кой си да ми каже? Давай. Тръгвай. Красиво е. Ще ми позволи да изстрелям нещо. Стреляй, да не ти пука. Митни го така. Бум. Тук кой има? Взеха някакво нещо. Това е, аз го наричам ръчно оръжие.
Точно тъпо и няма го взема. Бах тъпото оръжие. Окей. Тръгвам. Бързо, бридж. Давай. Ще ме убиваш ли? Ще ме убиват ли? Какво смислите? Окей. О, фак. Ето го значи... Не искам да знам как преминал там. Просто неща. Хакера. Да съм дал потора и си готов, Видите с кой търкат моята. Окей. Това ще гръбне. Но ще живее. Какво говориш, бе? Искаш да умреш ли? Фак. Какво? Трябва да правя. Добре, чакам те. Колко много мъртви хора. Ти седиш на едно място, аз бягам по-бързо от тебе. Опа, да не види. Да не губим, Ще пред тук ли дойде? О, кой е дошъл, ще го убия много хубаво. Много хубаво ще го убия. Къде има ти мерка? Не, този не може да ме оцели. Този не може да ме оцели. Така, от всякъде ме стрелят. От всякъде. Видяхте ли? Клякай, не клякай, лягай направо. Ето този нищо ще не прави. Стреляй малко, Само аз ли да стрелям? Умря. Добре. Викай ми солпа. Това ли беше мисията? Да. Това е мисията. Това ще всичко този епизод. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате. Ще се видим следващия път.